Дял тук се отваря. Абе, ти как си го сложил, бе? Вари си, бе! Вари си, кога ти? Ще го биеш на тая бак. Вари си, Капали сега, бе? Капан се ти, бе. Вари си, първия безда! Осте животното, бе. Наистина, осте животното, бе. Абе, човек ще умре той, бе. Ще умре животното, бе. Абе, не де ще умре, бе. Какво ще убира от страх, бе? Ма няма, бе! Дай го, бе! Ще го скубиш усте го, бе. Убира, какво ще от страх, бе? Абе, не убира, бе! Дело бе, папагали, бе! Само го гледай. Не да изплътя папагали. Сам го гледай, бе, няма да го вкъпаш, бе.